Здравейте хора, аз съм Дадар Гангстър БГ и сега това е втори епизод, всъщност втора част от посланието ми до мината, всъщност втори епизод от бъгнатия Firecraft, от новия Firecraft. Така. И сега това е върховното копане. Следващата поредица ще започне така с айтеми, защото първи епизод е безмислен и няма да го кажа. Не се сърдете, но то няма да го харесат, то съзнай. Надявам се да сте видяли сървъра, който ми бях написал в един мой survival, когато бяхме с един приятел, и това какво е Iron. Да. Сайде само, че не трябва да също. О, доста е. О, доста е ранец. Влизам бита. За сега ще запусна на Peaceful, пък до втория епизод вече ще сме на Easy, на 10-я ще сме на Hard. Лава, това май е равин. Да бе, равин. Интересно. Колко така имаме? Вай само да ни падне. Съжалявам до края на живота. Шегоница. До края на живота ми в Майнкрафт. Което може да е след 65 години, казах, ако не сте ме чули. Много се заребих в Майнкрафт, след като баща ми е изтегли. Но няколко пъти трябваше да се преинсталвам, защото не ми се включваше. И в крайна сметка се научих как да си изтеглям и други игри. И започнах да го правя. И за какво се качих? За какво да идва всъщност? Само да взема някакъв бит Iron, който забравих къде е. Но ще ми трябва въглища, за да осветя. Иначе е пълна тъмница. Shift, докато не видя Iron. Да. Да. Хубавото е, че лавата също ми свети. Положително ми свети. Добричка лава. Си ми приятел понякога. Но в третия епизод, който правих в Firecraft, наистина стана Fire на горещена работа. Стана. Защото съгътнах. Нали? Това обсидиан, защото намерих 9 диаманта след като спрях типа. Намерих 9 диаманта. Изхъбих малко, нали така. И веднага след това умрях. И ето. Още Iron. Yes. Малко ще попам надолу. Ето един въглен, втори въглен, трети въглен, четвърти въглен. Пети въглен. Четвърти.
И така, бум, шакалака. Вау. Така. И намерихме айрон. Колко насъбрах и ми ще направя един честек. Ето го другия въгъл. Другия колец. Да, прав съм. Хора, аз може би като ги видиш ще снимам на Crazy Craft с Max 99 BG. И се моля да не ми бъдне нещо. Ето, намерихме още колец. 18. Добре. За сега добре. Само да гледам да не... Там не в лавата, да не падам в лавата, да не падам в лавата. Трябва да вървим. Други. Ето. Там. О. Има шанс да се подпали, но голям шанс да се подпали. Добре. Дали ще подпали. Ами да. Добре. Да не се опарим. И да, предпазих се. Я ли? Что имам им? И хора, аз съм късметлия. Имам толкова изобилие от айрон в този район. Айронец. Метал, метал, само метал, обичам аз метала. И откъдето дойдох от тази мина, не знам как се изляза. От 27 айрон. Да. И аз ще мога да се направя броня. И на всичкото отгоре имаме още